такава демонстрация. Това е банкнота от 5 евро. Еврозоната. Нали така? Сега ще използвам още една банкнота. Here we go. Това са 50 рубли. 50 рубли. Има една нула след петицата. Стойността на 50 рубли обаче не е като на тези 5 евро. 50 рубли са 1 лев. Нещо повече. Грубо 1 лев. Да. Чакайте сега, че малко в повечко идва. Така. Това са още едни 50 рубли. И сега ще продължим. Продължаваме. 100 рубли, 200 рубли, 300 рубли, 400 рубли. Общо 500. 500 рубли. Така. Има още място даже за копейки, ама не ги взех. Копейки, доколкото знам, вече няма. Да. Да. Така. И копейките свършиха. Значи това са 5 евро, които са 500 рубли. Да. Да, 10 лева. И вие казвате, че тук, където има 500 рубли е това ветрилце, ще бъде по-добре за българите, отколкото там, където и вашите избиратели ходят и вземат само 5 евро. Знаете ли, И това е 5 евро, 500 рубли. Аз ако знаех, че е така, щях да ви донеса пък 650 йени, защото 5 евро струват 650 йени. That's why he's the GOAT! The GOAT! А Япония, както е добре известно, е третата икономическа сила в света. Третата. Да. Ще сравним ли Япония с Русия? Ама сравняваме валути в момента, нали така искате? Да. Не само валути. Не само валути. Ето аз ви и казвам. брутен вътрешен продукт. Японската йена в момента е по-слаба от руската руба. Но това не означава, че японската икономика е по-слаба от руската икономика, нали така? Когато сравнявате валути, това е, как да кажа, доста фриволно сравнение, защото, примерно, японците от години поддържат нисък курса на йената нарочно, за да могат да поощряват своя износ. Когато казвате за Япония... Само да довърша. Руснаците го направиха същото нещо покрай санкциите, защото за тях слабата руба в момента е много изгодна, тъй като те по този начин стимулират своя износ. Износът на тях им помогна не просто да преодолеят санкциите, но да имат икономически растеж. И техният икономически растеж е доста по-голям от този на еврозоната, която в момента е на ръба на рецесията, а Германия е вече в рецесия втора година. Когато говорим за руската икономика, ама хайде да ви питам, защото преди малко извадихте един телефон. Вижте, големия въпрос, знаете ли какъв е? В момента вие говорите за що използвате западни стоки и казвате, че в БРИКС ще се живее по-добре. Господин Огнянов, големият проблем, който ние българите имаме, е, че ние нямаме български телефони, че ние нямаме български коли, защото България до преди 40 години произвеждаше компютри и ние бяхме едни от първите в света.